Ако търсиш имот на топ локация в Бургас, спри и гледай това видео. Намирам се в най-аристократичната част на града, в самия център на улица Богориди. Само на няколко метра се намира сградата, в която продавам уникален по рода си апартамент. Изгледай видеото до края и ще разбереш кое го прави толкова различен от всичко на пазара в момента. Широкото стълбище ни отвежда до входно антре и от тук в дневна тип Open Space. Много ми харесва, че има обособени зони за диван и TV кът, за кухня, която има продължение към остъклена тераса, голяма баня, а от тук по стълбите се качваме към второто ниво, където има близо 40 квадрата спалня. Ако даваш този имот за нощувки, за което между другото е супер подходящ, тук може да е къта за още 2 легла. Ако това е твоята спалня, става разкошен дрешник или хоум офис. Споменах ли, че имаме терасата на Ромео и Жулиета? Обещах да ти покажа какво прави този имот уникален. Колко апартамента на метри от улица Богориди имат такава тераса. Независимо дали търсиш имот, в който да прекарваш лятото си, да отдаваш под наем за нощувки или просто да си живееш с удоволствие, тези 103 квадрата в супер центъра на Бургас могат да ти дадат всичко това и то на уникална за района цена. Ако това видео е стигнало до теб, няма нищо случайно. Ето как да се свържиш с мен.